продължаваме сега с кодекса на труда, тема, която отново е на дневен ред в фокуса. Вчера имаше среща между социалният министър, синдикати и работодатели. Май стана ясно, че няма да се прави нов кодекс на труда, но пък ще има отново промени в него. Какви ще бъдат те, в чия полза, предстои да разберем. Сега следва и дискусия по тази тема с Ваня Григорова от КТ Подкрепа и Жасмина Сараиванова от Българската стопанска камара. Здравейте и на двете. Добро утро. Кажете сега как мина срещата и какви промени се подготвят от двете страни, в чия полза ще бъдат съответно. Ако искате, започнете вие. Преговорите и изобщо преразглеждането, новия прочит на сега действащия кодекс на труда, трябва да бъдат в полза на обществото и на всички. Това е отговора, който се надявам, че обединява всички социални партньори, обединява и държавата. Да, действително този разговор започна и това е нещо, което ние подкрепяме. Госпожо Григорова. Разбира се, че не може да бъде в полза на всички страни, това, което евентуално ще се случи. Първо да кажа, че няма никаква конкретна причина, за да се отворят широко вратите за реформа на кодекса на труда. Впрочем, ако си спомните, анонсът беше направен от министър Бисер Петков след края на последното заседание на НСТС миналата година. Тогава ние искахме увеличение на добавката за нощен труд, на което ни беше отговорено с създаване на работна група за промяна на кодекса на труда. За вашите зрители, които не знаят, добавката за нощен труд няма нищо общо с кодекса на труда. Тоест, на нас ни казаха, няма да получите това, което искате. Ние, разбира се, не го искаме за централата на подкрепа. Ние го искаме за хората, които работят и полагат нощен труд и получават едва 25 стотинки допълнително възнаграждение. На нас ни беше казано, ще отворим широко кодекса на труда. Защо? Защото той бил устарял и трябвало нещо да се направи. Нека имаме предвид, че нашия кодекс на труда, при всички незгоди, които чувства българския работник, един от най-добрите в Европейския съюз. Подчертавам, че има директива, която се подготвя от Европейската комисия, в която се въвеждат такива реформи в европейското законодателство, които в момента се съдържат в българския кодекс на труда. Тоест, Европа върви към България, България върви някъде другаде. Обаче, според Българската стопанска камера, то е архаичен и това противоречи на това, което казвате изцяло. Вие казвате, напротив, даже в някои отношения по-напред, пък те казват, че е архаичен. Зависи коя е посоката, към която гледаме. Защото архаично за някои това, че трябва да плащат заплати въобще. Това въобще не може да се смята като нещо архаично, защото труда е възмезден и това е в основата на всяка една пазарна икономика. Но Българския кодекс на труда действително е архаичен. В него има много и понятийни, и чисто нормативни положения, които не отговарят на съвременните изисквания. Дайте пример. А сега, за да не изглежда толкова сухо дори това, което говорим, ще ви дам един пример. Нещо, което самата мен ме впечатли преди два дни. Моя колега на 26 години, интелигентно момиче, когато започнахме да говорим за кодекса на труда, тя се изуми от едно понятие. Изуми се от понятието бригадна отговорност. За нея това нещо извучи като едно понятие от съвсем минали години и тя зададе един много логичен въпрос. Не само самото понятие бригадна отговорност. Тя каза, добре, нали отговорността е лична? Защо тук се говори за една отговорност, която е колективна? Това нещо на мен самата ме наведе на един друг аспект, който не си бях задавала. Тук мога да ви кажа и много други неща. Мога да ви кажа, че Международната организация на труда е направила едно изследване. Повече от 150 държави са обхванати от това изследване. И в него се казва следното. Колкото по-изискващо, колкото по-трудно е едно законодателство, толкова по-лошо е неговото изпълнение. А България в тази графика, която е дадена не от нас, не от българска институция или организация, от Международната организация на труда, спада към доста сложните и изискващи законодателства.
Нека да видим нещо обаче конкретно. Конкретно предложение от вас. Извънредният труд от 150 часа двойно. 300 часа годишно. Да, така е. И това ли ще искате? Ще се борите ли за това? Каква ще е съответно пък вашата борба там? Първо ще започна от това, че ако се стигне до повишаване на часовете на извънредния труд, то това ще става със съгласието на работника или служителя и чрез колективно трудово договаряне. И той какво ще каже? Не, не, аз не искам. Може да каже не, не искам. Другото... И работодателят може да му каже, тогава ще намеря друг. Не бих казала, така или не е, че така, не знам. Така е, да. Не, не е така. Още повече, че пазара на труда, нивото на безработица, всичко това оказва влияние и аз мисля, че това не е реалната хипотеза. Бихте ли отстъпили синдикатите? Категорично не. Нека да припомня, че малко преди Нова година беше направено подобно, да не кажа същото, изменение в трудовото законодателство на Унгария. Тогава Унгария беше залята от протести, а законът беше наречен робския закон на Орбан. Защото беше направено почти същото нещо. Двойно увеличение на часовете за извънреден труд, като там са още по-креативни. Изплащането на изработеното може да стане до 3 години от момента, в който е положен труда. Аз очаквам това да го предложат на следващ етап българските работодатели, защото те се опитват да възприемат всичко лошо, което се случва там. Един от примерите. Те искат въвеждане на така наречения zero hour contract. Нулев трудов договор, което означава, че човекът е закрепостен към работодателя. Той трябва да бъде на разположение, но на него не му е гарантирано нито заплащане, нито някаква заетост през месеца въобще. Това е като допълнителна заетост. Така се използва и в англосаксонските държави. Това е тип договор, който е много разпространен и в Великобритания, в Канада, която е една изцяло... Има ли го във Франция обаче, например? За Франция не, но в Италия имаше много голям дебат. Също така в Холандия. И също извинявайте, но по повод на извънредния труд и негов... Този текст законов, който забранява изрично извънредния труд, а след това се дават изключения, когато е възможен. Това е абсолютно неприложима норма, която следва да отпадне, защото така или иначе има много изключения. И друг момент, няма международен, няма европейски акт, който да налага забрана на извънредния труд. Това също е архаично. А защо трябва да чакаме? Не, сега имаме извънреден труд, никога не е забранен. Ама точно, защото алинея първа казва, извънредният труд е забранен, а след това се дават много изключения. Това също е анахронизъм, а много хора, наистина самите работещи, искат да имат някакви допълнителни часове, за да им се заплаща повече. А един коректен работодател просто не може да си го позволи. Така, сега една скоба, не исках да ви прекъсвам. Когато даваме примери от тук и от там, и двете страни могат да си намерят примери в полза на всяка от тях. Нали? Това е ясно на всички. Не случайно ви казаха във Франция има ли го този нулев трудов договор, защото знаем, че Франция е една от държавите, които доста си облегчават работниците. 35-часова работна седмица има там. Официално със закон, да, може да има извънреден труд, обаче как се заплаща, как се компенсира. Нали, ако даваме такива примери, винаги можем да намерим пример, в който всъщност пък работникът е облегчен. Затова вместо да даваме примери от тук и от там, както ни е изгодно, може ли сега да помислите за кое двете страни ще останете непримирими, когато се стигне до тези промени? Когато наистина се стигне до тях, защото сега се обсъждат. За кое вие няма да отстъпите синдикатите, за кое пък вие няма да отстъпите работодателите? Само да вметна, че точно тези нулеви договори са причина за въпросната директива, която споменах преди малко на Европейската комисия. Ето, не давам пример по отделни държави, давам пример за Европейската комисия и нейната политика в тази област. Замисъл изначално е бил забрана на тези договори. След натиск на бизнес асоциациите европейските са преминали само към минимизиране на дефектите. От кое няма да отстъпим? Не можем да преминем през всички предложения на работодателските организации, те са много, но от това, което е предложено от Министерството, няма да отстъпим за това сумираното работно време да може да се увеличава до 12 месеца в годината и извънредният труд да се увеличава на 300 часа. Както чухте, те казват
след провеждане на колективни трудови договори, т.е. със съгласието на работниците. Тук нека да чуят добре вашите зрители една много важна аларма. Когато те не правят синдикати, синдикатите ще им бъдат направени от работодателите и това е стандартна практика. Когато един работодател си направи така наречения директорски синдикат вътре в предприятието, той може с него да си договаря каквото си иска. И това по закон вече е колективен трудов договор, който трябва да се спазва от всички останали работници. Това са вашите позиции и предупреждения към хората. Вие, тук ще изразя лично мнение. Ние няма да отстъпим от своето виждане, че е нужен нов прочит на трудовото законодателство, защото вече в световен мащаб се говори за коренно различен пазар на труда. Говори се за четвърта индустриална революция, говори се за съвсем нови форми на заетост. Няма как законодателствата в цяла Европа, в цял свят да не бъдат преосмислени. А вие съгласни ли сте, че има неща, които трябва все пак да се пипнат в кодекса, че има такива устарели бригаден генерал и разни други понятия? Не съм експерт, вие по-добре от мен знаете. Че все пак има неща, които трябва да се оправят, да се усъвременят. Много е важно да се знае, че всяка година се правят промени в кодекса на труда. Така е, изменя много. И няма никаква причина да се отварят широко вратите за промяна на философията и духа на кодекса. Разбира се, че отделни алинеи и отделни членове могат и трябва да се променят. Със сигурност, само въз основа на взети вече решение през миналата година, това ще се направи. Но това не означава промяна на духа и философията, пак казвам, които защитават работник. Защото това, което ни се предлага, е тотално разграждане. А ако погледнем наистина какви са анализите на Международната организация на труда, тя казва, че българското законодателство е едно от най-либералните, най-либерализираните в целия Европейски съюз. И само ако може да кажа нещо, разговора за кодекса на труда е един много важен, задълбочен разговор, в който е важно да вземем участие не само държавата, социалните партньори и академичната общност също. Те могат да чуят това и съответно да се самосезират, ако могат така да се изразят. Да се самосезират. Добре, Социалното министерство също ще предлага, ще видим къде ще се срещнете, какво ще стане, това предстои да разберем. Тъй като вървим към финал и няколко пъти намесвате Международната организация на труда, нейното мото как беше? Знаете ли го? Мотото на тази организация? Аз не. Не. Доколкото си спомням, беше търси мир, култивира и справедливост. Има малко смисъл да се замислим. Може би е така или иначе на някоя международна организация. На тази, на труда. И ако вникнем в тези думи, каква справедливост биха родили тези изменения, които вие предлагате? Каква справедливост? За кой ще бъде справедливостта? Според мен, семантиката на думата справедливост означава да бъде, не да има някой привилегирован, означава за всички уредбата да бъде еднаква, равнопоставена. Така да? Да. Та за кой ще бъде справедлив? Справедливостта не може да бъде за някой. Справедливостта е обща. Вижте, има не случайно има различни интереси. Работодатели и работници имат наистина просто няма как да не си противодействат в определен момент. Те не могат един без друг, но имат противоречиви интереси. Ако се увеличи заплатата на работника, се намалява печалбата на работодателя. Това е. В този смисъл, ако се приемат предложенията, които направихме ние, а именно, говорихме преди малко за пазарна икономика. Пазарна икономика не може да е позволено на изработено заплащане, изработено възнаграждение да се изплаща само на 60%. Ето това го позволява нашия кодекс на труда. И да, със сигурност, ако се приемат нашите предложения, ще има повече справедливост и повече равнопоставеност за работника. Ако се приемат техните, това означава по-голяма печалба за техните членове. Ще търсите компромиса. Финално, министърът на социалната политика Бисер Петков от срещата ви, как видя този ваш сблъсък? В каква посока ще се мисли от тяхна страна? Разбрахте ли?
Той е така много балансиран като човек, министър Бисер Петков. Опитва се да, така, да ни примири по някакъв начин, но смущаващото е, че в това, което предлага Министерството, има тези две точки. За сумираното работно време и извънредния труд, с което ние няма как да се съгласим. Разделихме целият процес на няколко етапа. Надяваме се при следващото гостуване при вас да можем да ви кажем по-голям така, напредък. Развитието. И в чия страна да... Разбира се, ще го проследим. Повече. Кодекса на труда засяга абсолютно всички. Всички се интересуваме къде ще се срещнете правителство, работодатели и синдикати в тези изменения, нови изменения в нашия кодекс.